Здравейте! Дойде ред да поговорим и за другата наша машина, с която шкурим. Това е Stanley SFM AA500. Значи общо за машината 750 вата мотор, обороти регулируеми, плавен старт от 600 до 1700 оборота в минута, размери на плота 215 мм. Значи машината е Made in China. Това е един от моделите бюджетни на пазара. Може да намерите от порядъка на от 350, като е в промоция, до към 420-30 лева. Машината идва с чанта Маркуч, дължина 4 метра, дължина на кабела 3 метра. И най-важното нещо, поради която сме закупили ние, това е теглото, което е 3 кг 750. Също модела има и LED подсветка, направена от самия производител, което е също един плюс. Не е нещо особено, не свети, нали, като моделите на Festo и другите марки аналогични с подсветки, но все пак имате някаква светлина. Хубав, добър плюс е за самата машина. Сега ще поговорим малко повече за машината. Гледам точка на това, че машината няма вакуум. Това не е машина с вакуум. Искам всички да знаят, че единственият плюс на тази машина, това е нейното тегло. Не е направена лошо. Ето сега ще ви покажа под самия плот. Така изглежда. Тая машина разчита единствено на периферно смукване на самия вакуум. Машината е без вакуум, не мога да лепи за тавана. Не си мислете, нали, че тази машина ще лепи за тавана. Пръхта посредством странично и от тук и през... Значи плота е с 2, 4, 6 с 8 отвора. Посредством тия отвори и периферното повличане на самия прах от шкурането и влизат в... това е тръбата тук. Какво да ви кажа, за самия плот, плота е много зле. Това е за донапрен, донапрен, много мек, отдолу е с пластмаса направен. Тия дни имам свободно време и ще го направя една дисекция, как се казва, ще го разговаря с съставните му части и ще видя какво мога да подобря по самия модел, така че очаквайте още видеа за самия модел. Плота е ужасен. Това е просто така. Другото хубаво нещо на самия модел е това нещо. Той не се отделя на две отделни части, но може да се сгъне и да се прибере в чантата, дадена от самия производител. Посредством така направената система с закопчалка. Хубавото е, че от модела има гъмен пръстник поставен и много добре оплътнява и модела не издиша. Има пропуски, ще говорим в другите видеа, какво може да се подобри. Ето го, тук от долната страна има една тръба на дължението на самия модел, посредством развиване и така се удължава. До 1,80. Пак се прибира. Аз съм намерил начин, без да я ползваме това удължение, като се шкурат стени, директно от тук да се включи, без тази втората част да отпадне. Друг минус на машината
нищо, че има подсветка. Е така монтираното е тая пластмаса, където е по периферията и преди четката. От самото шкурне и тук под самите, значи където лежи пластмаса с пластмаса и вече от тази страна влиза на LED лентата, влиза прах, която сами можете да видите, ето лентата е, вътре има прах и не позволява, намалява самата осветеност. Или трябва редовно да го разглобявате и да го почиствате, или другия вариант е се постави много тънък безцветен силикон така по цялата периферия и отново да се монтира тази част. Но мисля и да разгледаме подробно в видео точно как да стане. Това плод ще се пробвам да го замена с някаква алтернатива от друга машина, няма да от този тип. Със сигурност това за мен не е окей. Ще пробвам да му монтирам, значи ако искате да монтирате директно плод, примерно от Bosch или някаква друга такава машина с вакуум, казвам от сега няма да се получат нещата, защото има разлика от няколко милиметра тук в самия механизъм на захващане. Но ще намеря алтернатива и ще ви покажа как може да се случи това нещо. Ето и така изглежда разглобена втората част на машината, ето с тръбата. Срещаме този механизъм. На първата част тук трябва да влезе в тия жлебове. Отдолу и отгоре има. Монтирате жлебовете. Трябва да е плътно на самата машина. И след това вече пребутвате и тръбата навътре. Да поговорим какво има включено в самата окомплектовка на машината. Имате маркуч, който не ви съветвам да ползвате, защото след монтирането, той се монтира тук на тия кръчета с тех, може да си поставите машината на земята, нали, за един вид да предпазите маркуча. Но не ви съветвам да го ползвате, защото 3 метра и плюс вашия от самата проксмокачка увеличавате много тръбния път и така намалявате смукателната мощност на машината. Мога да ви покажа един вариант на включване. Значи това са, идва и с два адаптора машината. И така изглеждат. Аз съм ги махнал. Ето. Има на тия двете вътки се поставя оригиналния маркуч, който идва с машината. Аз съм го махнал и съм оставил така по този начин. И като искате да монтирате на машината, развивате, слагате и завивате. И вече, тъй като ползвам Bosch проксмокачка, от Bosch имам даден специален преходник и сега ще ви покажа къде го монтирам. Ето го преходника в Bosch. Тук си има стандартните клипсове. Разглобявам втората част и вече тук имам диаметри от фит 38,5 и фит 45. Така посредством този монтаж, просто перфектно, плътно и вече може да си включите оригиналния маркуч от проксмокачката по този начин. Много плътно влиза, така че на следващите видеа ще покажа какви подобрения мога да направите на самата машина и ще се опитам да подменя LED лентата с
по-силна и да получим едно много по-добро осветление на самия модел. Така че следете това, което качвам, може да се абонирате за канала и да гледате още такива видеа. Благодаря на всички и до скоро!